Ние, жителите на град Козлодуй, искаме да успокоим населението на България, че няма никакви видоизменения и мутации от атомната електроцентрала. И престанете с тези слухове. Моля ви, престанете с тези слухове. Това е свинщина. Ули! Ули! Улицата бе! Мила мамо, пиша ти това писмо от Козлодуй. Тук всички сме добре, но Иван казва, че съм се променил. Не мога да разбера каква разлика намира в мен. Пращам ти снимка. Ти намираш ли някаква разлика? Изпращам ти също очертание на моята ръчичка. Не се тревожи. Със сърцето съм добре. Подпис твой. На майка ми.